Здравейте! Това съм аз, Митко, дето преди снимах на Майнкрафт клипове, но вече се отказах, защото Майнкрафт ми стана много тъпа игра. Но както и да е. Оп! Чакайте, само за малко ще спра. Нека продължим. Сега. Днес ще играя на евента. И да видим докъде ще стигна. Чакайте първо да си пусна King of the Ring, па тогава ще видя. Значи, чакайте. Добре. Begin King of the Ring. Yes. Добре. И започваме. Избирам този. Сега, чакайте да видим срещу колко са му силни картите. Ама винаги при камънките са супер слаби. Сега ще ви го накажа. Айде. Готово. Лесно, обясно. Избирам този. По-силен е. Сега. Сега. О, ами... Не. Избирам двамата Андре Гигантовци. Не. Трите хикса и един Андре Гигант. Добре. Чил. Така друго се очакваше. Пак ли тис? Сега. Този. Ама Брайан печели. Ако стигна до Епик Дамис и го спечеля, това ще е цяло чудо. Защото не съм много силен. Сега. Не знам колко дълго ще го снимам този клип. Защото толкова кой часа е? 2:43. Ми сигурно ще... Не съм много сигурен, но сигурно ще бъде поне 10 минути. Но не съм много сигурен. Пет. Не избирам тази. Кендостик. Тук ви изглеждам слаб, но иначе съм епик в Exhibition, а в Team картите съм епик плюс. Просто нямам толкова хубави карти в този евент. Ето ви е картата. Хич не е яка, но карай. Сега избирам този. Още една игра и този Виктор го печеля. Или Конър ли, как беше там? Не видях точно името, майче Виктор беше. О, супер шемът ми се падна. Супер. Ренди Ортън. Пепа. Андре Гигант. Пейдж. Срещу много. Пейдж е с громоласа долу. Ако беше соло матч. Ами... Този ивент не знам защо не ми харесва много, но
къде го бива. Изчаках, извинете, че не снимах толкова време, един ден не снимах просто, защото исках да изчакам да дойде евента и да почнем да снимам тогава. Този клип, да, не знам, може би 10 минути или повече или по-малко, не знам точно колко ще, но дано да ви хареса клипа. Защо ще го гледате? Да. Не са и много силни. Бих го с 13-0. Нормално. Ето Виктор ще го спечели още след още една игра. Тапо. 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 И последната игра го печеля. Извинете. Роман Рейнс срещу Дина Блокс. О, Шеймас. Не, чакай, искам тези двамата. Този Фернандо, или както се казваше там, някакъв нов. Прилича ми доста на Зоро. Сигурно ще спра да снимам този клип, ще спре когато се изхъба всичките такива петте чертички червени. Доста. И този. Брок Лесър и Самуа Джо. То е някакъв старкичи. Ема срещу Наталия. Наталия спечели. Роман Рейнс срещу Шон Майклс. И Роман Рейнс спечели. О, избирам Роман Рейнс. А, не чакам. Тези двамата. И моят тим печели. И вече го спечели. Вече спечели Виктор. Тапо. WWE Universe. Оп, изчакайте малко. Извинете за прекъсването, един приятел ми звъни да излизам навън. След малко, като спра да снимам, ще излезна. И ще снимам сигурно утре. Още малко остана и спирам клипа. Ух. Хайде да. О, Джейн Амброс. О, и Наталия срещу Ева Мари.
Наталя спечели. Такти избирам. Макар че ще се намали, избирам този и този. Много не е пак такти, защото искам да видя дали ще се зареди силата. Ето как ми. Но лежендарите бе. Е, кара. Аз картинка е наред, между другото, на Шеймас. Такти, Мандре Гиганта, пускам и Рейнджата. Много мисля, че е лишък бокс. О, Ронан Рейс срещу Алекс Райли. Не знам дали Алекс Райли е нов или стар. Пейдж срещу Роза Мендес. Да, добре, срещу Трикс. О, да, добре, красота. Буквално. Тази и още една игра и спирам с клипа. Най-вероятно ще около 15 минути. Не знам колко. Или 13, не знам. Не знам. Нека видим какво ще изтегля. Сезаро. Дейбъл. Тъпо. И двете са тъпи. Тъпо. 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 Я. Тъпо. Тапо. Това е много тапо. Без да исках. Сега и последната ми игра. Последната ми игра. О, не. Те звамат. Болзигор и Ренди Ортън. Добре. О, ето. Не. Този казах силата на Шеймус. Да. Случайно, ако не знаете да е това. Ама, Даниел Брайан, следващата листа. Тук е листа Survivor. Тук е... Ето иде. Избирам това. Това е Зигър. И добре нарик стимула. Добре нарик стимула. Тече ли? Както видно. Колко игри са? 17. Още малко. Стига да. Аре. Клипна игра. Все пак за деветата. Избирам... Хитман. Но Хитман го видях на Survivor. На картинката му не е чак толкова хубава. Казвайки ми повече. За вас не знам. О, Undertaker и Seth Rollins. Да. Голяма комбина. Само да се мрази. Мисля. Не знам. И това беше последната игра. Това беше последната игра. Само да видя какви карти ще изтегля. Всичките са тъпи до тук. Тъпо. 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 И тъпо. Всичките са тъпи тук.